Тази седмица в Агрофорум ще видите: царевицата отдавна се е окичила с титлата царица на земеделските култури. Постигането на високи добиви от нея за зърно, силаж или биогаз е напълно постижима цел. Какво ви е нужно? Високодобивни енергийни хибриди, достатъчно вода и добро подхранване. Съвременните технологии за прецизно земеделие вече са неразделна част от организацията в земеделските стопанства. С една дума, фантазиите от миналото се превръщат днес в реалност. Едната новост по отношение на тримбъл оборудването е изцяло ново поколение дисплей, който е индустриален таблет, базиран на Android. Новост е интеграцията на Connected Farm и Dashboard, които помагат на земеделски стопани да виждат на своя таблет или телефон какво се е случило в тяхното стопанство предния ден. Многообразието от машини на агропазара налага въпроса коя е най-ефективната технология за производство на зърнени култури. Според специалистите това е тази, която най-добре пасва на конкретната почвена структура, климатичните дадености на района и заложената култура. Лисното торене на зърнено-житните култури и рапицата във важните фази от развитието на културите е част от съвременните агротехнологии. То предпазва растенията от възникване на минерален дефицит и гарантира отлично развитие на културите. Необходим ли е дълновиден и предприемачески подход при структуриране на технологиите, за да е рентабилно и ефективно агропроизводството? Ще разберем от специалистите. Сърцето на всяко стопанство са тракторите, тъй като един 8 или 10 часов работен ден, ако изкарате в един неудобен трактор и качеството на работа не е каквото трябва и производителността не е каквато трябва.